Жената в огледалото. И увлажняващия лосьон Multi-Night. Не, какъв ужас! Какво става, добре ли си? Щука ми се токчето, Маркос. Такъв срам, иска ми се да я убия. Това случайно да е твое дело? Нищо лично, Педро, но се налага да те пратя на ония свят. Спокойно. Спокойно. Можем да се споразумеем. Марица, скъпа, по-добре слез. Ще започнем от начало. За Бога, какво правиш? Какво правиш? Няма да проваля представлението, Маркос. Махнете ги. Свалите си обувките. Кажи ми, как да не я обичам? Казваш го, защото Хулиана ти е набила в главата, че очаква дете от мен. Снощи ми наприказва какво ли не. Предполагам, че и на теб ти пълни главата със същите глупости. Много мислих и стигнах до извода, че тя си измисля всичко, за да прилича на теб. Марица, скъпа, ние се обичаме и не бива да допускаме някой да ни пречи. Разбери го. Маркос, аз допуснах ужасна грешка. Не казвай нищо, любов моя. Обичам те. Обичам те, скъпа. И искам да знаеш, че ще се боря срещу всичко и срещу всеки, за да бъдем заедно. Запомни го. Нали? А сега трябва да тръгвам. Ще обядвам с инвеститорите. Не се тревожи за нищо. Моля те. Прибирам се вкъщи. Готово.
Господа, сами се убедихте, че с помощта на Марица новите продукти ще имат небивал успех. Марица в прегръдките на Хуан Тобиас. Барбара ще остане очарована.